Стотици жители на Якоруда се събраха на протест срещу бавното разследване по делото с отровната ракия, която отне живота на петима млади мъже. Заради алкохола менте, други 8 се лекуваха в Благоевградската болница и също бяха на косъм от смъртта. Днес сутринта митингът бе на площада в град Якоруда. В него участие взеха близките на починалите и пострадалите от ракията убиец на бизнесмена Тайфи Меклев. Да се намерят виновниците, искаме и да си заслужат заслуженето, което е. Опечалени, но решени да се борят, жителите на Якоруда днес издигнаха плакати, с които призовават за по-бързо разследване на случая. Не сме съгласни ние децата да не женени, да лежат в гробищата, па той да оди на свобода. И той има деца и той е бил родител. Най-строгата присъда – до животен затвор, разбирате ли, до живот! Според близките на пострадалите, семействата се притесняват да не бъдат прикрити умишлено доказателства по случая. Какви повече доказателства? Какво? Край? Не, абсолютно тези хора не ги искаме да ги виждаме. Абсолютно! Как може той да седи в ареста, в разлог, 2 месеца? Там и да го хранят, да хранят един престъпник, така ли? На 12 януари Софийски апелативен съд постанови на обвиняемия Тайфи Меклев мярка задържане под стража. И до днес Меклев остава в ареста.